Учениците в момента се пазарят с учителя за оценка, а той не трябва да е там, за да има това право да се пазари. Оценката е каквато е. Учителя трябва да е единствено помощникът, който дава знанията. Искам да подпомогна да има повече мислещи хора, повече хора, които не се отказват от мечтите си просто защото са трудни за постигане. Напротив, да знаят, че преследването едва ли не на мечтата и доближаването до нея, цялото това нещо си е да се чувстваш жив, не е самото постигане. Когато имаш някаква цел и ти почнеш да си казваш, не, няма да го правя, защото не съм достатъчно добър, видях еди кой си по-умен от мен и той се провали. И после какво, ограничаваме се и ще работим примерно в била цял живот, защото там няма да се провалим и просто ще си минават дните. Искам да ги мотивирам да си преследват мечтите и да видят, че имат потенциал. Добре дошли в подкаст "Кой искам да стана, когато порасна". Тук си говорим за кариерата като път, който ни носи радост, удовлетворение и смисъл. Път, по който избираме не само какво да работим, а какви хора искаме да станем и каква следа желаем да оставим след себе си. Здравейте, вие сте с подкаст "Кой искам да стана, когато порасна". Подкаст за избора не само какво да работим, а какви хора искаме да станем и каква следа желаем да оставим след себе си. Аз съм Надежда Маринова. Знаете, или по-скоро тези от вас, които са ни гледали, слушали и познават формата на подкаста, а за тези, които за първи път ни гледат, една от основните сюжетни линии на подкаста е да представяме кариерни пътища и истории, като ви даваме възможност да преживеете и професията, и човека зад нея. Днешният епизод е такъв. Ще надникнем в един кариерен път. Нещо, което е по-интересно ще надникнем зад един кариерен избор и едно решение на един млад човек, който от стабилна, обещаваща с възможности кариера в IT сектора като програмист, решава да стане учител по математика в гимназия в Българско държавно софийско училище. Той се казва Янислав Йорданов. Самият той ме попита: Наде, ще разкажем това, което би било интересно за хората. Аз не знам какво би било интересно за хората, но знам на мен какво ми е интересно, на мен какво ми е любопитно и това е избора му и решението как е стигнал до него. И най-вече е много вдъхновяващо, защото аз вече съм чула отговора защо го е взел това решение, но ми се иска и вие да го чуете. Това е едната причина. А втората причина е защото обожавам преподавателската професия. Не говоря само за учителите. Вярвам, че тя е една от професиите, наред с лекари и няколко други, които имат много смисъл. Вярвам, че всеки един от нас трябва да преподава, да предава знания и опит. И то не трябва да го прави за пари. И не е задължително да бъде професия, защото вярвам, че така се развиваме като общество. И когато ти успяваш, твоята задача следваща е да помогнеш на другите след теб да успяват и да се развиват. Така че на мен е много вълнуващо и любопитно, но стига толкова по темата. Днес ще изследваме. Този епизод ще има продължение, защото само преди около месец беше неговия първи работен ден. Ние сега ще надникнем зад избора и решението, което е направил, а поне след една година ще се видим отново, да видим, когато се е сблъскал с реалността, дали всичко изглежда толкова романтично, идеалистично и дали отговаря на очакванията му. Казвам добре дошъл. Яни, много ти благодаря, че прие поканата ни. Искаш ли да се представиш няколко думи, преди да започнем, за хората, които не те познават? Да, добре. Аз съм Янислав Йорданов, както каза. Яни ми казват всички приятели, така накратко. Завършил съм училището, в което в момента преподавам до 7-ми клас, след това гимназия в 51-во с технически профил, с програмиране, но не много завишено, но си имаше, което малко запали искрата, после последва курс на Софтуни, после последва нов български и Телерик, след което започнах и работа, доизкарах си бакалавърската степен и сега уча педагогика и съм вече преподавател. Честито, пожелавам ти. Аз съм убедена, че е твоето нещо, обаче пък се надявам да е правилната форма за теб, правилното място, но ще разберем само след година. Имам един традиционен въпрос, с който започваме в началото, и то е: сигурно си изпълниш, тъй като ти си млад, какъв искаш да станеш като пораснеш, когато беше малък? Първото нещо, което повече съм искал да правя като малък, беше да стана масажист. Защо? Защото правиха така уж на баща ми някакви масажи, не знам си какво що, и на майка ми, и те: много добре го правиш, имаш много страхотни ръце, и само едно дете като чува колко добре се справя в нещо, и си казва:
ето, това ще го правя и хората ще ми се радват и аз ще ги, нали, ще се справям в това, което мога и ще си покажа таланта. Нали, това беше първо нещо, след това се появи баскетбола и аз там бях много ентусиазиран до момента, в който не осъзнах, че малко съм далече от това да стана NBA звезда. И така, после последва момент, който при почти всички гимназисти се наблюдава да не знам на къде да поема и живота просто дава някакви жокери и най-силният, който беше един курс за ученици, който имаше тогава и мисля, че само едно издание е имал, Programming Basics за ученици в Софтуни и доста хора така казах, защо не отидеш да пробваш и аз защо да не пробвам и така доста дълго време аз си вярвах, че програмирането е моето нещо, защото наистина много обожавам алгоритмичното мислене и там съм го видял в най-чистата му форма. Ти в началото се представи, обаче искаш и с няколко думи, за да може да се опитаме да влезем в обувките ти, да ни разкажеш за твоя път до момента, как стигна до програмирането, как усети, че е твоето нещо, как се развиха там нещата. Добре. От 11 клас, когато започна този курс в Софтуни, започнах да се чувствам, че това е нещо, което бих правил, пък и е много логичен избор заради по-високите заплати и аз като мъж и слушайки стереотипа, защото си е така, нали? Мъжът трябва да може да отговаря за къщата, трябва да има стабилна работа и също съм си се представил да бъда уважаван и да работя в офис, така че си казах, добре, това е логичен избор и записах технически университет. Където обаче за момент си казах, ама пък всички стават програмисти, не може ли да стане нещо малко по-различно и записах телекомуникации, но технически университет бързо ми показа, че начинът им на преподаване не е въобще удобен за мен и след само 2 седмици отидох в Нов български университет, но в лекциите по програмиране бях на ръба на стола си и исках да участвам. Си усетих там, че има нещо друго. И за това си казах, добре, явно ще е това. А ти в Нов български записа каква специалност? Записах информатика. Информатика. Да. Вследствие от това, че програмирането усетих колко ми харесва по време на малкия престой в техническия, си казах, добре, няма какво да се правя, че трябва да бъда различен, ще си запиша програмиране и нека да е в Нов български, защото имах приятели в Нов български, които ми казаха, че споделиха ми за начин, по който се преподава вътре и си казах, да, това е нещо, което си представям, че ще ми бъде много по-полезно. Кое е това, което ти стана интересно и те запали отвъд очакванията за професиите, за професията, за стереотипа за професията, който си имал първоначално като идея в главата? Начина на мислене, който използваш по време на решаването на програмистски задачи. Трябва да си последователен, разбиване на задачи на подзадачи, измисленето на различните алгоритми. Аз от малък обичам да сглабям пъзели. Защо казвам пъзели в кавички? Защото съм обичал да играя игри, в които да има надлъгване, а не точно стереотипните пъзели, където ти си сглабяш парчета. Много често са игри с карти, но не с стандартните 52 карти, такива, където ти си създаваш тестето. И това за мен е било пъзела, който трябва да създам, а пък после тестът е дали ще бия всичките приятели в квартала. И в един момент нямах с кого да играя, защото аз седях по вечерно време, се прибирам и само почвам да мисля някакви неща. Хората се забавляват. На другия ден аз отивам с тотално нова стратегия и бързо ставах без хора, които искаха да играят срещу мен, но си ми беше много така страст от малък и го видях в програмирането просто това нещо, че пак го има този начин на мислене и вече останалото си е малко вътрешно чувство, не знам как да го опиша. Просто докато решавах задачи от тип състезателно програмиране, кой е най-ефективният алгоритъм за ситуацията, как можем да го разбием проблема на подпроблеми и така. Как се разви? Колко години всъщност ти
работи като програмист, как се разви пътят ти? Така, като програмист, след като завърших Телерик, нямаше и месец, аз още даже не бях тръгнал да си давам, да си пускам CV-то. Нека за хората, които ни гледат, да не си мислят, че днешно време това е стандартно, но 2020 година си имаше все още повече търсене и беше тъмън 3 месеца, нещо такова, откакто COVID ни затвори по домовете. И аз получих оферта. Нали, извикаха ме на 2 интервюта, с първата фирма не се разбрахме и с втората фирма бях общо взето до скоро, до 15 септември, 5 години там. 5 години там. Който пък вътрешен път също от година за година много се променяше. Може ли с 2 думи да кажеш какви умения са необходими и какво научи за тези 5 години, както и за себе си, какво научи? С 2 думи, може би с 3. Малко повече. Да, какво научих? Първото, което беше много важно е как се работи в екип, в който съм най-неопитния, кога да се допитвам до хора и кога да се справя сам и колко често всъщност да се прибягва към използването на вече разработени решения, а да не си измислям свои, защото аз със страстта си да измислям решения, нали, много не исках да крада решения от интернет, но това е продуктивното за сферата. Вече е измислено, не трябва да преоткриваме топлата вода. Това беше може би най-ключовото за първата година. Втора и трета беше затвърждаване на самостоятелната работа. От четвъртата година аз много започнах да се занимавам и с обучения, даже може би още от втората започнах с обучения. Четвъртата имах много по-сериозна академия. Вече вътре в фирмата, която управлявах, и петата година бях Team Lead. Така че за годината на Team Lead там мога да кажа архитектури, взимане на решения, които са най-адекватни за екипа. Нали, може да има много добри общи практики, но трябва Team Lead много добре да си ги да е гъвкав спрямо тези практики, така че да е удобна работата на хората в екипа. Бих казал, че това е най-важният урок от годината като Team Lead. Добре. Сега минаваме си директно към темата и ще ти задам въпроса кога ще се появи за първ път идеята да бъдеш учител. Обаче пък искам да отворя една огромна скоба, която вярвам, че е важна. Ние с Яни, аз не случайно му казвам Яни, се познаваме и няма как да скрия, то ще си проличи през разговора, че го обожавам най-вече като човек и много се надявам този разговор хората да могат да те усетят и да видят това, което аз съм видяла в теб. Тъй това ми е най-голямата мотивация, такива хора да каня в подкаста и да представям. Ти спомена за академията в работата. Яни през годините по различни начини е предавал знания и е обучавал, и тъй като аз имах възможността да бъда наблюдател на неговото развитие, не само като програмист, а като е човек. И може би 2020 година беше, припомни ми ако греша, аз тогава ти казах, че виждам, че сега ти е страст програмирането, че ти се коди, но думите тогава, които аз му казах към него тогава, че той един ден ще се върне към това да преподава, защото той събираше около 20 човека в залата, на които обясняваше алгоритмични задачи и всички идваха заради него само да го слушат. Тоест такова въздействие имаше върху хората. Сега това звучи като реклама, обаче е факт. Тоест е история, така че малко по малко през времето ще наредиме пъзела да ми разкажеш кои си другите моменти, но кога въобще дойде идеята за това да бъдеш учител? Така, идеята за да бъда учител в гимназия, питаш. Нали, дойде горе-долу тази година в един разговор с колега от екипът ми. Просто анализирах си цялостната ситуация и търсих работа, която ще ми носи повече удовлетвореност и ако може и повече свободно време, защото имам все пак и някои лични проекти, които си движа. И не е тайна, всички знаят, учителите по календар имат доста повече отпуска от не знам коя професия има повече, но те са в топ със сигурност. И другото, което съчетава, нали, освен че ще ми осигури повече свободно време, дава ми възможност да работя и да получавам заплащане, работейки страстта си. Нали, една от много големите ми неща. Даже спомням, Надя, понеже ти ми преглеждаше и връщаше за малко правки първото CV.
там бях написал ти държеше много да си отбележим passions, нали? И имаше преподаване, спорт и игри. Мисля, че психология бях ключов, няма значение, но преподаването си беше там и сега да имам възможност да го практикувам. Просто много неща се подредиха, нали, малко така живота си показва. Ето това е път, който много ще ти бъде удобен и много приятен и си казах, добре, супер, трябва да се опита. Добре, сега ти защо? Първо, имаш ли някакво събитие или нещо, което се случи в обстоятелствата и житейската ти ситуация около теб, което те доведе до това решение? Да. И малко сега тук ще те провокирам. Наистина ми е важно към този момент, кое ти е водещата мотивация за това ти да искаш да станеш учител. Дали за това, защото учителите имат повече свободно време, но получават заплащане. Дали защото ти е страст и кое ти е страст? Преподаването, математиката. Дали защото търсиш удовлетворение, защото сам каза, нали, това са неща, които ти изказа преди малко, но ще те помоля да ги степенуваш и да кажеш наистина кое е водещето и какво за тебе означава удовлетворение. Добре. Кое е удовлетворението? Разбира се, значи удовлетвореност на първо място бих казал, но то е комплексно, то е, може би, съчетава всичките неща отдолу, така че за да се чувствам удовлетворен, искам да имам свободата, да мога, колкото се може повече, в понеделник аз да реша какво да правя. Другото много готино нещо за професията учител е, че ми се дава свобода аз да си направя часовете по мой си начин. Всеки преподавател си има техники, на които вярват, чрез които вярват, че ще научи децата на повече. Така че наистина всичките неща, които казах, Наде, те просто сглабят един пъзел. Вътрешно степенуване, дали страстта към преподаването и свободното време, страстта към преподаването е водещо, защото дори да отделям по-малко време, което е почти невъзможно, особено в начален етап. Аз трябва да подготвям материал вкъщи, след което имам доста работа извън официалното ми работно време. И ето към момента мога да кажа, че съм доста по-натоварен, отколкото когато работих като програмист. И въпреки това се чувствам страхотно, така че може би на първо място си е страстта към преподаването. Добре, ти какво ти липсваше? В смисъл, това е... От работата като програмист? Като работата като програмист, защото сега ще кажа няколко неща, ще ги хвърля в пространството. Нали, ти си програмист, който не си младши специалист. Да. И когато човек не е младши специалист в днешно време, защото 2025 година нещата са много по-различни. Така е. Знаем в сектора, знаем за съкращенията, нали, без по никакъв начин да преувеличаваме. Но въпреки това, когато не си младши специалист, когато си кадърен, стойностен кадър, ти имаш възможност за избор. Тоест, можеш да работиш по различни проекти, можеш да работиш по фрилансърски проекти, в различни компании. Тази професия ти дава възможност да изкарваш пари. И то не е малко. Ти си мъж, както каза, млад, тепърва семейство, деца, имоти. Нали, всичките тия неща в житейската пътека, които обикновено един млад човек се опитва да ги нареди и да ги планира. Нали, докато направя това. Какво ти липсваше в една професия и защо и сложи хикса? Нали, кое не те удовлетворяваше? Едно от нещата е работното време. От 9 до 6, от понеделник до петък, доста ми се струваше неудобно. И доста спрямо другите неща, които искам да си постигна. Самата удовлетвореност на работата, работех с готин човек и съм сигурен, че дори екипът ми да не беше готин, мога да отида във фирма, където да си харесвам екипа повече и да си организираме работата по-добре. Вътре на самото работно място, няма да крия, имахме неразбирателства с менеджерите, аз виждах нещата по един начин и това съм го чувал преди много като съвети. Много е важно с човекът, който е шеф, нали, да гледате в една посока, защото иначе има просто конфликти и е неприятна среда. Мога да го потвърда, при мен беше по този начин. Това също наклони везните, но корпоративния живот и животът пред компютър с много ограничена комуникация, нали? Въпреки че всеки ден съм се чувал с колегите си, защото екипа се променяше и накрая си останахме даже само двама човека.
не ми стигаше. Аз съм много по-социална личност и самия социален контакт много ми се губеше. Аз се чувствах, ставам, отварям лаптопа, правя някакви неща и имало доста дни, в които аз изобщо не комуникирам с хора, докато в училище всичко това е съвсем различно. Има много свежест, много младежи, някои от които супер амбициозни, цялата им енергия, нали, много добре ми се отразява. Така че това са някои от големите недостатъци. И другото, което е, може би, очакването като студент, какво е програмирането и какво е в реална ситуация. Нали? Това, което казах аз като младши програмист, исках да измислям решения, после се оказа, че просто трябва да навържа измислени решения, което не ми беше вече толкова интересно. Добре. Как реагираха хората около теб? Приятели, родители, близки? Бурно, разбира се. Над 3 пъти спад в заплатата. На всичкото отгоре съм тимлид, уважаван. Нали? Решението ми изглежда се едно съм се побъркал. Така че доста хора реагираха остро в началото, но аз им показах, че решението всъщност е добре обмислено и наистина мисля, че над 5 месеца съм обмислял хода и дори не бях сигурен дали ще бъде в тази година. Просто малко... Беше го взел като решение и чакаше да се наместят обстоятелствата, за да... И имах среща с директора, съвсем неочаквана, малко да речем пратена от живота и реших, че няма какво да се прави, време е да се възползвам, така го усетих и все още смятам, че беше правилният избор. Да, то има там една приказката, че човек като е готов, то му се праща и възможности и нали, ученика като е готов, му се праща учител. Добре, никой не те подкрепи. Всички ли бяха против? Яни, ти от ли си да ставаш учител? Не, имал съм подкрепа от някои хора. Някои хора са се радвали, други казват, нали, браво, ако всички учители са като тебе, нали, поколението ни съвсем по друг начин ще изглежда. Много ми е приятно като го чувам това. На много приятели съм помагал по математика, по програмиране и на който съм помагал, дори съм чул изказаното българската образователна система не заслужава Янислав като учител, нали, което просто знам с причината, поради която го казват и стана ми много приятно. Но нали, тези хора определено ме подкрепиха и най-вече в избора ми да си преследвам щастието. Другите може би просто повече се притесниха за сигурността, но малко време им трябваше. В момента нямам никой човек, който да не е уважил решението ми. Добре, сигурна съм, че това решение си го анализирал, нали, си като един програмист си го анализирал от всякакви страни. Да. Всички възложи професии, там кейсове си сметнал. Как смяташ да се справиш финансово с тази промяна, защото не е голяма. Да си говорим истината, със сигурност скока е огромен. Тоест ножицата е огромна, от която ти падаш. Как смяташ да се справиш? Над 3 пъти спад в заплатата. Така че първото нещо, което направих, естествено в последните месеци работеш като програмист, постиснах джоба и започнах да спестявам. И другото, което е, спомних си първата ми заплата като програмист, доста подобна на сегашната ми заплата като преподавател в училището. И си казах, тогава си живях като цар. Защо сега да не мога? Живота е станал малко по-скъп и вече живея самостоятелно, така че една храна, която не съм плащал преди, нали, ще е различно. Си казах колко пък да е сложно, дай по-скоро да го разгледаме алгоритмично и мисля, че ще има пари за всичко. И ги поразпределих и наистина заедно с страничните дейности направих план, по който да знам, че финансите естествено няма да мога да прахосвам пари, но мога да кажа, когато човек изкарва доста пари, просто си позволява повече да прахосва и нали, не мисли много и в крайна сметка като огранича най-големите такива изхвърляния на пари, ако така мога да кажа, глезотийки нека и по този начин, всъщност може да се живее един доста приятен живот. Не бих казал тежък. Добре, може ли да ни ориентираш малко в конкретика или ренч, може би да дадеш? Да, мога да кажа, под 2000 лева, под 2000 лева стартира един учител. Млад учител. Да, не съм сигурен всичките неща, които се вземат в
нали, така, да се вземат предвид, когато се сформира заплатата. Нека да кажем, че между 1700 и нещо до 2000 би трябвало там някъде да се падне. Говорим за нето, нали така? За нето. Добре. За нето говорим. Не съм сигурен, мисля, че си има и прослужени години влизат, и други неща може да влизат, може да варира и от училище до училище, затова не мога да кажа точно, но със сигурност, главно... да, стажа е много определящ, доколкото аз знам от гледна точка на сформирането на учителската заплата. Добре, да ти планираш и други начини, по които и предварително си се подготвил ти да имаш и други доходи отвъд училищните. Да. Добре, сега влизаме, ние изследваме с тебе. Между другото, кариерното ориентиране и кариерното консултиране, когато помагаш на някакви хора, работиш с очаквания. Много. От една страна работиш с две неща. От една страна с човека, т.е. той да изследва своите силни страни, таланти, ценности, това, което е важно за него, как си представя неговите страсти. От една страна, от друга страна, какво предлага външния свят. Т.е. какъв е пазара на труда, какви възможности има. И втората част, която е свързана с това, когато се опитваш да ориентираш или да консултираш някой без да взимаш решение вместо него, или пък да го буташ към някое решение, което ти смяташ, че към момента е правилно. Или човек трябва да си намери своето и да си вземе сам решението, защото аз лично вярвам, че няма най-правилно решение. Винаги има плюсове и минуси на всяко едно решение и ти го знаеш много добре. Това ви е любимата мантра на програмистите. Въпросът е към тази ситуация. И второто нещо, това, което исках да кажа за хората, които избират професии, е консултанта или човека, който се опитва да им помогне и да им даде насоки, е да работи с тези представи и тези очаквания. Защото много често, както и ти си имал, сега като се върнеш, как си представя ролята на програмиста, и ти самия си ми разказал, че много се е променил в това да измисляш алгоритъм и вече я няма тази магия да измисляш всичко отново и това много ти е липсвало, поправи ме, ако не е така. Така. Но работиш с една представа за професията, така и професията учител има много такива митове. Сега аз пак малко ще ти влеза на антитеза, но понеже имахме епизод по-рано и съм си говорила и с други учители, с един учител, който е с много години опит в системата. Един от основните митове е, че учителите имат свободно време. Като започнат, имат повече свободно време. Сега, тук е малко двупосочно. Имат ли, нямат ли, зависим как работиш, защото в крайна сметка в частния сектор може да се работи и по 17 часа, и по 18 часа. Но казват, че е мит, защото никой никъде не брои самоподготовката, която един учител трябва да се подготви за всеки един учебен час. Тоест не влизаш да изпееш един урок и оттам да излезеш. Но нас това, което ни вълнува, ние ще проследим, да видим сега тия очаквания, с които ти влизаш, след една година дали са се оправдали, защото ти си само от месец. Интересуват ни обаче преживяванията ти в този месец. Искам сега да те попитам, какво за теб е преподаването, какво ти носи и кое е водещото в твой избор? Дали самото преподаване или предмета математика? Или предмета математика е инструмента и формата, през което ти правиш това, което обичаш, както ти си ми казал? На първо място е преподаването, защото преподавал съм много неща. Интересно е, че дори имам хора, които са така обяснявал неща за кормуване. Чисто теория, нали, но най-различни неща, които знам. Всеки път, когато имам възможност да предам знания, в мен се пали някаква искра. Това може да си е вродено, може да се е изградил на ранна детска възраст, нямам идея. Нали, но на първо място е преподаването. На второ място идва инструментът математика, чрез който мога да помогна за развиването точно на алгоритмичното мислене, така че ми харесва като дисциплина. Например, по физическо по-скоро не бих бил преподавател, защото работя с тялото, а пък на мен май фокуса си ми е мозък. Нали, да развием интелекта на хората. Мисленето. Да, точно. Така че и да не беше математика, бих преподавал отново, но е най-близкото до може би предметът, който ми позволява най-лесно да насоча темата там, където ми е най-интересно. Добре, кога за пръв път усети, че това е твоето нещо? Преподаването вече не става просто кога съм решил да стана учител, кога за първи път усети, че това обичам да преподавам? Да. Това
това нещо може да е било без да съм го осъзнавал на много ранна даже детска възраст, защото винаги като съм знал нещо как се прави, съм искал, хора, вижте, тук е така, нали, никога не съм бил човек, който не иска да си сподели това, което е разбрал, напротив, искал съм да го разбера и даже имам едно такова да се дразня, когато знам нещо и човека отсреща, знам, че това, което съм разбрал всъщност не е толкова сложно, но си слага един блокаж и не иска да го чуе, обаче в същото време ме е питал. И той вече ме е ангажирал аз по някакъв начин да искам да му обясня и може да съм подходил малко по-сложно при първото си обяснение, после да загубя човека и аз доста се паля. Не, чакай, ще ти обясня и вече настоявам той да разбере. Така че със сигурност го имам отново ранна възраст, но към 10-ти клас вече, когато започнах повече така, нали, да помагам на приятели по математика, а после 11-ти клас да помагам, докато изкарвахме софтуни на хора, които имаха затруднения. Само гледах, след като си направя задачи, даже понякога си оставах аз да си ги реша за вкъщи, но да видя там, докато съм в залата на софтуни, има ли някой, който има затруднение. Когато лекторите ходят да помагат на другите трейнерите, нали, помагат на другите и аз като видя някоя ръка дигната и отивам веднага и ми беше интерес да видя, защото човек е стигнал до ситуация, в която аз може би няма да стигна. Той е замешал някакъв възел и на мен сега ми е интересно. Това е тотално друга задача спрямо това, което аз съм решал, въпреки че условието ни е едно и също. Така че да речем от 10-ти клас нагоре доста повече си го затвърдих и осъзнах, че това нещо наистина много обичам да го правя. То се вижда, в смисъл и енергията, и страстта, и искрата, и въобще пламъка в очите ти, но какво ти носи? Защо е толкова важно за теб преподаването? И защо по принцип е важно? Така, защо по принцип е важно? Аз много обичам да водя разговори на високо ниво с хора, с които можем да разглеждаме нещата от различни страни. Ти спомням си колко ме болеше главата след soft skill сесиите в Телерик, но това беше защото просто опитах да поема всичко. Наистина и това са ми толкова любими теми, така че когато говорим за подход и се опитваме да сме open mindset, нали, никога да не се отказваме да разгледаме от всички ъгли възможностите и ако дори да предприемем отказване от някаква задачка, просто да сме добре оценили труда, който трябва да се положи срещу възнаграждението, което ще дойде след това и да е осъзнато решение защо се отказваме от този подход. Нали? И с колкото повече хора общувам и те разсъждават задълбочено по всякакви теми, толкова по-ми е приятна цялата атмосфера. Така че преподаването изгражда е може би най-добрият помощник на един човек, който иска да надгради себе си. И другото, може би има и нещо, което не мога точно да обясна, защото пак казвам, може и да си е вродено. Може просто да е изградено нещо да се е случило на ранна детска възраст, което да е запалило искрата, но чисто логичното, мисля, че го покрихме. Има ли няколко от теб или в семейството някой, който е бил учител или преподавател? Не. Кой ти е? И имаш ли така? Всеки от нас има любим учител. Да. Имаш ли някой учител, който ти е останал така в съзнанието, в сърцето? Много сте. Защото и ти си един от тях, нали? Така че да поизреда няколко или? Да, добре. Надежда Маринова. Благодаря ти, разбира се, началната ми учителка Роза Илиева, след това учителката ми по биология Светла Кирилова, след това и майката в програмирането за мен в университета, прекрасната Мариана Райкова. И след това се появиха и доста имена чуждестранни, които съм срещнал в YouTube и на които съм се възхитил за начина, по който си структурирали коучинг каналите. Те са вече на различни игри. Нали, който и да се поинтересува от StarCraft или Age of Empires как да стане добър. Това са първите хора, които ще ви излезнат. Страхотни са. Пик, например, за StarCraft, Хера за Age of Empires и така нататък. Нали? И те вече доста така точно на финала, когато аз вече знаех, че ще ставам учител, много задълбочих в техните канали да изследвам как точно са подходили, така че маса хора, без да имат обратна връзка от тях по време на лайфа, не че нямат съвсем, ама нали, доста повече хора ги гледат на запис.
А докато се снима самия стрим, нали, участват едно 50-100 души или повече, зависи си сега от канала. Но повечето работа се свършва уж след това и ми е интересно обаче те от годините преподаване едно в едно са видели общите проблеми и техниките им просто много ми харесаха. И аз си казах, искам по подобен начин да структурирам моето преподаване в училище и отделно това, което съм видял и от Телерик, което сте организирали като работа по бъди групи, използване на ресурсите, за да разберем нещата, а не за да дадем на чата да ни напише кода. Нали са ми основни така градивни частици на това нещо, което се опитвам да постигна в училище като метод на преподаване. Добре, как си представиш идеалния учител по математика? Идеалният учител по математика, това е учителят, който аз се опитвам да бъда, затова ми е идеалния, нали, е човек, който първо успява тази досадна математика за учениците, особено когато говорим за ученици, които не са с профил математика. Те имат доста страх от математиката, едно главоблъсканица, където едни забравени формули, сега изведнъж се оказвам примерно в 10 или 11 клас, пък даже и 12 клас там вече тотално са се отказали. Нали, толкова много формули, които са ги учили, пък са ги забравили, пък изобщо не си ги спомнят. И сега има една задача, която иска знания от 7, 6, 8 клас и новите знания в една задача. И те са като, господин, няма смисъл, нали? Просто кажете си там каквото има. Тези хора обаче, много са пропуснали, за да откъм формули. Но какво става, ако им дадем формулите? Не можем ли да ги направим пак мислещи хора? Наистина ли на работа, това, което другото съм видял практически, ежедневно съм използвал източници, които ми дават информация как се случва нещо, но аз трябва да навържа пъзела. Това, което ние можем да ги направим тези хора, особено не записали профил математика, не е нужда да стават математици. Обаче, колкото повече им помогнем да развият, защото се развива цял живот, нали, алгоритмично мислене, да ги направим мислещи, разсъждаващи и да могат да бъдат и подредени в математиката, когато няма дадено търси се решение или не такъв хаос, е много сложно да си решим задачата. Се изпуска някой минус, някой плюс и просто е страхотен инструмент да се упражним и да си развием, нали. Добре, ти имаш вече месец опит. Може малко да ни разкажеш всъщност какво видя, но преди това ми се искаше да те попитам, имаш ли някакви страхове, имаш ли някакви притеснения към момента, към това, което ти предстои и с какво са свързани? Дали са система, колеги, учители, ученици, защото чуваме всякакви неща, които ни развиват така сценарии в главата. Какви са твоите? Доста повече притеснения съм имал, разбира се, преди да започна, защото е много възможности. Аз не знам, нали, ако тръгна да го чертая като някакво дърво, което ако се случи това, после имаме тези 5 възможности, нали, сложността на това нещо беше огромна. Така че просто си казах, добре, нека да видя какво ще е. И да, от всичко, което изреди едва ли не, притеснения, доколко сме, нали, доколко свобода имаме по време на часовете, притеснения, нали, децата, те си доста на възраст младежи вече, моите, така че не знам дали да им казвам деца. Младежите колко добре ще приемат техниките на преподаване, нали, и къде им е мотивацията, защото от всичко най-не исках да се случва, да имам едни хора, които просто е така, примерно, даже да ме гледат, нали, защото много лесно прибираме им телефоните и те почват да ни гледат така. И така цяла година. Това за мен беше ужас. Аз имам възможност да предам знания на хората, имам възможност да, нали, наистина да ги науча на нещо и обаче просто да съм като, знаете ли какво, аз ще си говоря тук ни неща, вие ще слушате, вие ще записвате. Това дали ще слушат, дали ще възприемат, дали ще успееш да стигнеш до тях. Да, също и, нали, най-вече ми е притеснението било с дисциплината, защото всички сме чували и доколкото съм разбрал до сега си е факт, нали, учителите нямат право гък да кажат едва ли не на родителите и родител като дойде с претенции, сега нямаш право да гониш нали, детето от час. Добре, ами ако не слуша, нали, ако разваля дисциплината и ако двойките не го плащат, какво правим?
И такива, нали, казуси, при които А защо нямаш право да гониш детето час? Не. Това е нова наредба, за която не, аз не нали, знам. може да има някакви наказания, но писането на отсъствие и изгонването, доколкото знам, не е позволено. Не може просто да пише на извинено отсъствие и да го пусна да ходи някъде по двора, едва ли не да се случи нещо, при положение, че той си е присъствал в часа. Добре, влизайки ти тепърва в тази система и в тази професия и роля, ти спомена някой от тях, но според теб какви са най-големите предизвикателства пред учителите днес? България. Говорим си за България. Най-голямото предизвикателство според мен е да грабне интерес. Учителя да грабне интереса на ученик, особено по предмет, който си има етикет сложен, тегъв, неприятен. Нали, далеч не е само математиката. И обаче си има тук вече доста техники, които са успявали да грабнат вниманието. За мен това е най-голямото предизвикателство. Защото ако младежите, учениците, нали, ако проявят интерес, оттам някакси учебният процес протича, учителя иска да даде, учениците искат да вземат. Когато учителя иска да даде, учениците не искат да вземат, или обратно, учениците искат да вземат, но учителя е станал учител просто защото, нали, така се стекли обстоятелството, но не знае как да предаде знаете си. Имал съм страхотни лектори в университет като умове, които не могат да ни предадат това, което те знаят, обясняват просто на много високо ниво за нас. И просто не се получава този обмен и се усеща. Докато като се получава този обмен, оттам нататък мисля, че всички други проблеми са второстепенни. Добре, аз тук ще питам така. Безспорно, аз тук също се съгласявам с теб. Едно от най-трудните неща и за мен е есенцията в ролята на учителя е да запали интереса и искрата на децата към предмета. И със сигурност е предизвикателно. И да търси начин, и да търси подход, тъй като децата са различни. Може би един подход не би сработил с всеки един клас, всички едни деца, младежи, да не ги наричаме деца, тъй като ти си в горен курс, между другото. Но тук сега искам да те питам нещо. Ти запаваш интереса, те слушат по време на час, обаче как развиваш умението на това те да продължат да полагат усилия, да се упражняват след като часа приключи, тъй като знаем колко е важно човек да продължава да практикува, да учи, да търси допълнително. Как се развива това нещо? Каква е ролята на учителя? Как се развива това да им се развие тяхната устойчивост, тъй като има известна склонност, поне моето впечатление, към лесни и бързи решения и успехи. Това те да станат устойчиви на трудности и да търсят трудности, да се надграждат, да се развиват. Как? Защото за мен това също е предизвикателно. Например, при нас, пак казвам, нямаме профил математически, така че ако след часовете те използват техниките, които сме обработили, нали, изтренирали така в клас, особено ако се съберат групичка, за да учат примерно имаме профил с биология, да учат да се подготвят за матурата по биология, за мен това ще им даде много повече, просто да си кажат, ето както сега, нали, се справихме с онази задача и питахме еди какви си неща чата, или проверихме еди как си от учебника по подобен начин, дали не можем да го приложим при биологията. И да извадат нали, нещата, да си направят схемите. Няма да е дадено търсиш се решение, но да се направи обобщение на урока по един по-къс начин, но по много по-запомнящ се за тях. Да осъзнаят колко е удобно да работят по групи, колко е по-приятно да се учи и да се работи в група. Нали? Не за всеки естествено, но за по-голяма част от хората това много облегчава целият процес на досадното учене, където аз седа и прелиствам учебник. Нещо не си разбрал. Обаче човекът до теб го е разбрал. Той ти го обяснява. Това, което си каза, всеки от нас е добре да бъде учител и да си помагаме взаимно, нали, да си предаваме знанията, които сме получили и други има някаква малка спънка, за да го разбере същото нещо. Ето по този начин. Ако те в клас видят, че това води до успех и че въпреки всеки път, когато учим нещо, ние сме тъпи, защото ние, нали, не разбираме този урок,
В края обаче, след като си го научим, вече сме умни. Така че си го има едно гадно нещо там с егото, където ние всеки път, като учим нещо ново, ние трябва да приемем, че сега сме тъпи. Ако това се отработи и се свикне, че не е нещо страшно, нали, че не разочароваме никого, когато учим нещо ново и като не разбираме от първи прочит, че не е страшно, така си мисля, после те си го използват за вече нещата, по които са мотивирани и там не мога да ги мотивирам да станат математици. Мога да бъда пример и ако някой от тях харесват моя начин на мислене и искат да приличат повече на мен и ме поразпитат, може и да се запали по такъв начин иската, но нямам за цел да ги правя математици. Тоест едно от нещата, които каза, е да създадеш такива ситуации, в които те да постигат успех. Да виждат как го постигат и да си проследяват напредъка. Да. Добре, ти си вече от месец, съм сигурен, че си направил някои нови, така различни неща. Може ли да споделиш за тях? Също и какво планираш различно и ново да направиш, тъй като сам каза, че имаш известна свобода в начина, по който предаваш съдържанието, материала. Какво различно искаш да направиш и направи? То до сега какво сме правили най-общо? Запознали сме се, правили сме подготовка за входно и входящ тест. Така че все още не се е завъртява точно колелото. Точно първият урок след входящия тест мисля, че ще бъде така първи опит, в който те ще работят по групи. Но са имали шанс малко да поработят по групи. Давал съм и няколко логически задачки и имаше хора, които така си допълваха решенията. И аз им казах, добре, ще пиша плюс на всичките хора, които взехте участие, защото един е дал началото, друг е дал средата, последния е финализирал всичкото. Кой е най-виновен за успеха? Бих казал, групата е виновна за успеха. Така че, виновна. Нали, успех се дължи на групата, така че ги поразпределих. Нали, естествено, при единия клас наблюдавах някои неща и след това при другия клас вече го дефинирах като от сега се разпределете по групи. Опитайте да отработите заедно тази задача. На подготовката за входното им казах, вземете един учебник на група. Аз ще обясня една задача. И след това ще отида примерно да обясна на някой нещо. Опитайте вътрешно в групата да си помогнете да я разберете и имаше вече такава активност. Тоест ти разделяш самия клас да работят по групи по различни задачи. Да работят тези по групи за цялата учебна година ли са или всеки час са различни групите? Не, за сега ги планирам да са си групи за цялата учебна година, защото ми звучи по-близко. Искам да се доближа до реална ситуация. Ако сме в IT фирма, няма всеки ден да сменяме екипа, няма всеки ден да си сменяме приятелския кръг. Иначе е хубаво, че всеки ще мине през различни хора, нали? Виждам плюсовете и при това, но искам на първо място да им е комфортно и на второ място групите, когато те си ги създават сами, това са групи, които те наистина после могат да използват след училище да работят по профил заедно. Ти не ги разпределяш, те сами даваш им възможност? Давам им възможност. Колко човека са групите? Те са различни, защото класовете са от различен брой хора, но горе-долу разделям на 5 групи целия клас. Колко души са? Души варират от 4 до 6. От 4 до 6 души. Добре, каква ти е целта с това разделение на групи? Какво искаш да постигнеш? Целта ми е да може, когато един човек от групата е разбрал даден урок, той да може да обясни на другите хора и така повече хора да са разбрали съдържанието, защото малко или много има, да речем, едни умници, на които аз по-лесно ще предам знанието. Другите ще ме разберат до някъде и ще им трябва допълнително обяснение. Аз ще мина, но все пак в училището нямам възможност за частна практика, нали, с всеки един от тях, така че аз трябва малко да поразпределя, нали, divide and conquer, малко тип алгоритъм, да поразпределя малко отговорност надолу. Естествено, човекът, който ме е разбрал в групата, може да не е най-добрия в това да го обясни, аз ще отида, ще помогна, но поне докато помагам на някаква друга група, те имат дейност, която да развият. Отделно да работят и с материали, защото когато се готвят по който и да е предмет, никога няма да трябва да измислят новата биология, ще трябва да използват материали. Добре, аз виждам няколко неща тук. Едно от нещата е да няма стандартния традиционен режим на преподаване от твоя страна, т.е. на урока. Те да учат, да бъдат по-самостоятелни. Груповото учене ускорява ученето, споделянето на знания, те да търсят един от друг. Така пък да ускори индивидуалния процес на всеки да разбере нещо, което някой друг, пък тези, които го разбират, така им повишаваш самочувствието за това, че те като го обяснят, вече го разбират. Тоест, това е нещо, което със сигурност е от методите, които изключително хората, които се занимават с преподаване, знаят, че
е много работещо и има много смисъл в това. Добре, спомена в началото, че си се запознал с тях. Какво имаш предвид под запознаване? Да, малко е така, какво, освен името, да ми споделят по нещо за себе си, което искат. Имаше хора, които естествено не искаха да споделят нищо за себе си. Тях просто ги питах, нали, и без това си питах всички, как са спрямо математиката, да ми дадат някакъв ориентир, като отношение ми беше по-интересно, не двойки или тройки са имали, ами дали им е интересна, дали им е много сложна, дали им е досадна, обаче като се опитат я разбират, защото и такива отговори имаше. Нали, малко да си представя от какъв ъгъл да подхода, представяйки математиката, да им покажа, че не искам математиката да тези формули трябва да научите и утре трябва да си решите теста. За мен това не развива по никакъв начин. Аз съм забравил. Нали, сега си преговарям заедно с тях доста от формулите. Не мисля, че това е важното нещо по математика. Вярвам в това да имам индивидуален подход до някъде, да поразпитам за интересите. Мен ми е интересно кой човек седи срещу мен. Ако бяха 5 човека клас, даже по още няколко въпроса щях да им задам, защото това са на първо място хора, не са просто едни обекти, на които ние трябва да дадем едни листове с хартия и да разчитаме, че така сме си свършили работата. Нали? Много ми е готино, когато имам и естествено не по време на учебния процес, но да имам приказка с учениците. Аз си изграждам и просто си имам едно такова чувство. Аз си обичам учениците. Те са най-различни, но това са учениците, които са ми дадени. Не точно като деца ги усещам, но имам си малко нещо такова в отношението си към тях. И естествено, че ме интересува кой човек е срещу мен, какво обича да прави. И това отделно мога да го използвам, когато обяснявам нещо. Аз много обичам да обяснявам с аналогия, нали? Някой разбира от футбол, чакай сега ще обяснявам за комбинациите през футболен отбор. Имаме толкова хора, трябва да ги групираме по един какъв си начин. Добре. Аз си спомням да са ме питали за някой предмет. Какво мисля за него и какво за мен е предмета. Искаш ли да... Ще се опиташ ли да имаш индивидуален подход спрямо? Определено, когато човек ме викне за помощ, опитвам да имам тогава индивидуалния подход. Нали, да речем, аз вече съм казал основните неща на целия клас. След това един човек от групата ме вика, за да обясна. Особено ако другите представяме се опитват да решат трета задача. Той каза, господин, решихме втора, опитах се да ми обяснат, ама не я разбрах напълно, нали, там е момента, в който аз мога да използвам индивидуалния подход и да използвам някаква аналогия, която знам, че за този човек ще бъде, нали, ще му помогне наистина да разбере. Добре, аз наистина ти пожелавам да имаш тази възможност. Не знам как е, не знам дали в училище човек има възможност и като време, и като ресурс да има персонално отношение към хората, но пък знам, че е важно да има това на човека. Ще намери начин да го случи в някакъв формат. Но те първа предстои, много ми е любопитно от сега да разкажеш след една година какво ще се случи, но на този етап вече един месец в училище. Имаше ли първия сблъсък реално с очаквания, който имаше първоначално? Кажи сега, какви бяха очакванията? Със сигурност са в спектъра на романтизма и идеализма и къде се сблъска с реалността? Между другото е смесено. За някои неща очаквах да е по-зле, за други неща очаквах да е по-добре и може би се балансира, но по-харесвам реалността от това, което аз си представях. Добре, кажи. Нали, все ми говориха за дисциплината, нещо младеж не е като ние както сме били на времето, до моето време преди 10 години. Но не виждам тези непослушни, разглезани. Имало е и при нас разглезани, сега има разглезани и след тях ще има разглезани. Не виждам измяна. Виждам промяна в фокуса, промяна в инструментите, които ползват, за да учат. Естествено, с тези 15 секундни шортове много повече информация обработват на ден и ако аз не говоря като в YouTube шорта с супер много информация, как се водеше Dramatic Demonstration, нали, когато има такива едни драматични, постоянно поп-ъпове и които много държат мозъка фокусиран, нормално е да губят малко по малко интереса, но когато един човек знае, че неговото мнение е важно
и че гласът му ще бъде чут, той малко или много вече поема отговорност и иска да не се провали. Нали, аз искам да ги изкарам на дъската, където защитат решението. Каквото и да са правили като група, накрая един човек излиза и трябва да реши да защити решението на дъската, да се обоснове защо, как е получил, че логаритъм еди колко си е някакво число. Нали, при което аз проверявам дали човекът наистина е влезнал в дълбочина и е разбрал, защото това е сертификатът, че той този час наистина се е упражнил. Очаквах нивото по математика да е по-високо. Въпреки, че знам, че отивам в училище с по-нисък бал, не сме елитна гимназия, но сме едно много хубаво училище. Има прекрасни младежи и наистина си ги обичам всичките, колкото и стереотипно да звучи. Да, един примерно повече харесва мой стил музика, друг си харесва друг стил музика и какво? Всичките са готини и всеки, особено който ми дава нужното уважение, просто е така се опитва да бъде активен в час. Нали, много ме радва, пък тези, които по-трудно им взимам внимание, те пък са ми предизвикателството. Са ми малко така искрата, нали, много искам да успея да въвлека и най-трудните. Ти знаеш, те сме си говорили, аз винаги казвам и на учители, и на хора, които се занимават по някакъв начин с предаване на знания, че идеалистичната, утопичната представа е, че отиваш там и всички са много мотивирани и искат да знаят. Това не съм го имал със сигурност. Това е идеалният случай. Ти отиваш там и учителя, между другото, и преподавателя, или учителя, или тренера, който излиза като някакъв бог, който си изнася урока и там срещу него седят едни гъби, да, които в края на урока и му ръкопляскат даже. Обаче това никога не се случва. Аз лично деля, ако трябва да обучаващите се или учениците, ако ги деля по някакъв начин, аз ги деля на мотивирани и немотивирани. И твоята роля е да направиш така, че да демотивираните да станат мотивирани и да нахъсваш още повече мотивираните, те сами ще си свършат работата и сами ще си научат. Така че, я да те върна за нивото. Колко ниско е сега? Ами, доста ниско. Бих казал, учебника ние не можахме да минем по задачите, които са дадени. Те наистина входящия тест е отвратителен, минали са доста месеци, нали, в които въобще не им е хрумвало за математика и изведнъж, наистина, особено с 12 клас, формули от всичките години назад малко или много са включени. По тригонометрия има, аз само като тръгна да си ги преговарям, наистина са страшно много и на мен ми беше сложно. Какво да кажа за хора, които нямат никакъв интерес към математиката. Това е едно от нещата, които чувам. Ще си говорим, може би в следващия разговор за това е, че едно от нещата е, че учебният материал наистина е необходимо като част от задължителните реформи в образователната система, без да по никакъв начин да постулирам за реформи, е да се намали съдържанието и обема на учебния материал. Същевременно той е намален спрямо аз, когато съм бил ученик. Аз точно това исках да те питам. Всъщност сходящото ниво е само да обясним, проверява това, което има с някакви критерии, какво ученика трябва да знае и да може. Влизайки в този влизайки в 11 клас, примерно, и проверява от предишната година или от предишните години. И? Положението е, свеждам задачите до много прости, нали, взимам от учебника и си давам сметка какво ще мога все пак да преподам, какво ще мога да преговоря с тях. Не искам да пиша така едни двойки на поразия на всички, които не са профилирана математика и не се интересуват от математика, нали? Искам да им дам шанс. В крайна сметка, човек, когато види, че той е обречен да се провали, наистина губи мотивация. И аз цялата ми идея, цялата идеология на моя начин на преподаване пропада. Така че искам да им дам възможност да се борят за 6. При което аз виждам какво е нивото и то е доста, като кажа средното, означава, че може би има 2-3 човека на клас, които са над него и всички други са такова ниво, а не средното, като взема най-добрия и най-лошия. Нали? Масата не може да се справи с този материал, заради което аз ограничавам задачите, обяснявам ги по много начини, за да видим по кой пък ще го разберат. Добре, т.е. ако нивото е такова, говорим на ниво входящо ниво, поправиме, ако греша с това, което виждаме, ти от една страна е необходимо да се пълнят някакви пропуски предишни в знанията и в уменията и те първа да надграждате това, което е предвидено и
по програма, не знам, по МОН, по образователната система, това, което те трябва да знаят и да могат за завършването, примерно, на съответния клас. Така ли е? Да. Интересно е, че се водят учебник профилирана и учебник непрофилирана. Добре, от училище, което е непрофилирана, но с висок бал, до училище, което е непрофилирана с нисък бал, един учебник се дава. Аз нямам нищо против и тук много харесвам това, че преподавателя му е дадена свобода да прецени какво съответства, за да може класа да върви напред. Класа трябва да върви напред, а не да научи целия учебник. Дали ще научи този учебник или ще научи още 2 учебника като този, особено ако няма да стават математици, не е от значение. Нали, гледаме да вдигнем нивото спрямо това, където сме били. Добре, това как те кара да се чувстваш, защото каза, че има разминаване в очакванията. Демотивира ли те, мотивира ли те? Какъв ти е плана? Каква е стратегията? Да, от една страна определено действа мотивиращо, защото знам, че повече знания мога да предам. Нали, когато човек си знае 80% от нещата, на мен ми остава да дам 20%. Когато човек знае 20%, аз мога до 100%, нали? Тоест имам по-голям буфер, в който мога да дам. Така че от тази страна мотивиращо, от към демотивиращото, единството, което е, че причината да сме на това ниво е липсата на самоинициатива, на мотивация, идваща от самия ученик, защото работил съм с различни учители и естествено, при един се получава много по-добре, при друг се получава по-зле. Няма как да е, но винаги аз съм се старал да си имам мотивацията. Така съм възпитан, просто когато имам час да не го пилея, да се опитам да си взема колкото се може от часа, защото мразех да правя домашна работа, така че колкото мога повече да науча в клас, толкова по-добре за мен. Нали, докато при тях виждам, че има едно, може и да е с представата, когато отида в училище със среден или нисък бал, че там отиват на почивка. Нали? И ако тази е началната нагласа, просто после виждаме резултатите от нея. И това е нещо, което ми действа демотивира, защото това са хора, които малко или много ги е страх от провала и не се опитват да надградат, нали, защото се отказват от задачата още преди да са я видели. Имах случай с едно момиче, което беше се отказала от една задача на входящия тест. И аз си казах, моля те опитай това. Тя го опита, след което после я видях как на другите приятелки, които бяха предали, тя обясняваше как се решава задачата. Това ти е първия малък успех, който си постигнал. Яни, ние го споменахме вече. Едно от най-трудната работа на учителя и на преподавателя е да работи на ниво нагласи. Тоест ти успеш ли да им промениш нагласата към учебния процес? Но ще си поговорим след малко и за това. Оттам нататък работата ще ти стане по-лесна. Със сигурност ти е нужна много енергия и търпение, но пък знам, че си развила едно умение в тебе от програмирането и решаването на проблеми. Mm-hmm. Едно умение, което е много ключово, че едно нещо, ако не стане по един начин, има много други начини. Въпросът е да намериш правилния начин. Точно така. Тоест и да се адаптираш и да не се отказваш. А пък вярвам, че ще им спечелиш сърцата на учениците. Кажи ми, има ли елемент на бунтарство в теб и нещо, което би искал да промениш? Защото няколко пъти каза, искаш да внесеш нещо ново в начина, по който се преподава и нещата, които си взел и от учителите, които по някакъв начин са били ментори за тебе или хора, на които си подражавал. Mm-hmm. Какво е нещо, което би искал да внесеш? Едното от нещата е малко да променя представата за успех и провал учениците, а като система виждам един конфликт на интерес с това, че ние учителите пишем оценките. Ако, което знам, че е доста неприятно за много ученици, ако всичко се оценява, да речем от МОН, тогава те ще ни видят като техни приятели по постигането на някаква цел, техни помощници. Както в университета добре съм си го осъзнал, лектора ми помага, нали, съответно и асистента на упражнения и после теста едва ли не няма спор аз колко имам. Решил ли съм първа задача, да или не. И първа задача се спуска еднаква за всички. Не е подготвена, ето ти на тебе този лист, пък на него този лист. И нали, ако се спуска, не е нужно, нали, МОН да ги оценява, но се спуска примерно тестове, които трябва да покрият еди какво си ниво.
за всеки ученик, тогава ние няма да сме враговете. И това може да е малко плюс. Обаче пък там си има други проблеми от сорта на добре, да, ама сега как да оценяваме хората с по-нисък бал и хората с по-висок бал. Трябва да има повече варианти. Наистина, и после да се знае, този човек има шестица в еди какво си училище. Естествено, че тя не отговаря на СМГ, НПМГ, шестица по математика, като ниво нямат нищо общо, но човекът се е постарал. Той има 2 часа на седмица, няма как и няма този интерес. Естествено, че няма как да е конкурентен. Нали? Така че нещо в тази посока определено го виждам като плюс, защото учениците в момента се пазарят с учителя за оценка. А той не трябва да е там, за да има това право да се пазари. Оценката е каквато е. Учителя трябва да е единствено помощникът, който дава знанията. Това е интересна гледна точка. Темата като цяло за оценяването е огромен. Да. Е предмет на огромен дебат. Ще ми е интересно и след година какво ще споделиш, вече бъдейки много време в системата. Матурите, също с израелните изпити са някаква форма на това, което ти казваш, защото матурите в крайна сметка е външно оценяване, за което пак учителите подготвят учениците, докъдето и доколкото могат. Но нещо, което интересно ми направи впечатление, искаш да промениш представата за успех и провал. Може ли още малко повече да кажеш и да дефинираш какво значи един ученик да бъде успешен в училище? И кои са критериите, по които измерваме, че той е успешен в училище? Не мисля, че има учител. Може да има, нали, но са много малко. Учители, които да не оценяват труда на ученика. Всеки е с различен капацитет, разбира се, и е слушал и запомнил различни неща от математиката. Ни са по-добри по геометрия, други по алгебра. Нали? Говоря специфично за математиката, но е приложимо за всички предмети. Защо провалът е когато сме се опитали и не се е получило, а не е провалът когато не сме се опитали. Това и то го има и после в живота. По-добре да не кандидатствам за интервю и да ме отрежат, защото ще бера срам, вместо да съм отишъл на интервю, да не се е получил. Ама то е урок едното. А другото е нищо. Нищо, нали? Само страх, който ни е попречил, а пък какво става, ако не са ни били отрязали на интервюто. Имал съм така грешна нагласа за различни интервюта и всъщност, нали, всеки път като се отиде, не е това страшно нещо, което се очаква. Нали, в началото не си представяме, има много възможности, кой ще е човека там, колко лошо ще ни гледа, ще си е пил ли кафето, вчера ще се е скарал ли с някого. И всички тези притеснения, когато се отиде на интервю, вече отпадат, защото виждаш вече реално кой е човека и ти се дава възможност да си провериш знанията, да си провериш и дупките, плюс че има някаква представа, ако аз се провалил на интервю, няма как след 2 месеца да отида пак. Защо? От всичко аз, примерно като интервюираш, защото съм интервюирал доста хора, ако видя някой човек повторно и видя коренна промяна от преди до сега, видя промяна първо в CV-то, защото това показва, че положен е някакъв труд, заслужава шанс. После въпросите, които ги задам, естествено, че винаги ще дам първо някой от старите въпроси. Виждам, той вече ги знае. Я сега и някой друг въпрос. Я по-дълбоко. Човек си е взел поука. Как да си кажа после, не, ти веднъж се провали, никога няма да успееш, това не е така. Нали, това е основното. Значи да си успешен в училище? Какво би казал на да си успешен в училище, бих казал да си взимаш по нещо полезно за себе си от всеки предмет, от всеки учител. Това малко си е и за всеки ученик. Ако ще, дори след часовете, колко време той и с колко конкретен въпрос отива при учителя, защото това е нещо, което ще му помогне в някакъв по-голям пъзъл, който той си сглавя. Тя. Нали. Успешният ученик е този, който се учи, който дързае и който успява да се възползва от времето, което така и така трябва да прекара там, за да надгради себе си. Доколко, това вече си зависи от всеки. Един може да гони шестица по математика, друг може от двойка да иска да скочи на тройка даже и пак да е голям успех. И нещо, ако обаче в това преминава на двойка, тройка, той може от този процес да си вземе по-генерално за живота, да не е само за предмета математика, защото тогава идва любимия въпрос на учениците, това за какво ми е. Това точно не е. Уменията, които разви, за да получиш тази тройка по математика, обаче могат да ти потребват. Добре, Яни, един много ключов въпрос за мен
и много важен и ми е любопитно какво мислиш. Каква според теб е ролята на учителя днес? Въобще дали се е променила през годините да предава знания, да развива умение, да възпитава, да развива начин на мислене, да работи с нагласи, както си говорихме, да променя нагласи? Каква е ролята според теб или от всичко по-малко? Значи, генерално ролята може да се е запазила, но със сигурност са изменили практиките и още нещо. Ако преди сме имали повече по-ограничена информация, нали, учителя е бил вече изчелия 10 книги и сега ще ни даде информация, в днешно време имаме YouTube видеа, Google, ChatGPT и други AI ботове, нали? Така че достъпът до самата информация. Ако кажа, че един учител е средство, който просто предава информация, пълно е с информация в интернет. Това бих казал, че ако преди е било по-високо в иерархията на отговорности на учителя, сега е много по-ниско, ако не и най-ниското. Възпитанието, особено значи, ако говорим за примерно преподавател в университета, бих казал, че не трябва да се разглежда. Там не се очаква, че един лектор ще учи студентите как да се държат по време на лекция. Нали, една забележка и после колега напуснете. В училище има си го все още малко. Нали, все пак говорим за малолетни хора. Дали са по-пораснали или по-малки. Човек, нали, един учител, ако няма атмосфера, в която може да преподава, тогава какво правим? И има разликата, че там са по задължение. Хората, така че малко ни се налага. Не ни е основна роля да възпитаваме, но има си някои неща, които си съвсем в цялостното отношение към процеса, което си е вид възпитание. Ако един ученик е възпитан, че трябва да се скатава и да минава по краткия път и аз се опитвам да го науча как да надгражда себе си, има конфликт на нещата, които е учен вкъщи, които се опитвам аз да му преподам. Така аз или трябва малко да му променя мисленето и нагласата, или въобще си затварям, подхода ми е невъзможен спрямо въпросния човек. Така че има малко превъзпитаване, но най-вече бих казал, че трябва да е мотивация един учител. Да покаже, ако имаме тази суперсила, какво мога да постигна с нея. Едва ли не. И много се радвам тук, че преди да стана учител съм имал професионален опит като програмист, защото има много неща, които теоретично мога да кажа как биха били, но сега мога да кажа практически как са и мога да им говоря за този реален живот, който включва работа и университет, нали, живота след училище. И любимия въпрос на учениците да отговаряш на въпроси от типа: господин Сатал Косинус, за какво да го уча, как ще ми помогне в живота. Точно така. Добре, ти спомена и новите инструменти. Кое остава уникалното? Това ли е? Това да ги мотивираш, да им запалиш искрата? Това ли е уникалното в учителя, което няма нито един изкуствен интелект да замени в учителя? Най-малкото изкуствен интелект се включва, когато ученика зададе въпрос. А в училището, ако ученика има право да избира дали в сряда му е пожелание дали ще ходи на училище и няма да има последствия, той ще избере да не ходи. Така че ChatGPT и другите AI модели идват, когато ученика вече търси информация. А учителя е там сложен да покаже, че сега това време, което е избрано от закона, нали, че трябва да се даде на учениците, че те трябва да присъстват в час, трябва да им покаже защо това е важно. И те да го усетят, защото когато те го усетят, те няма да се противат на процеса. Те знаят, че това е хубава храна за тях. Докато това изглежда като едно просто задължение, което някак трябва да се изтърпи. И тогава дали има учител, дали няма учител. Две неща още искам да те попитам. Ти планираш ли да използваш под някаква форма и да стимулираш използването на изкуствен интелект в процеса на преподаване и обучение? Разбира се. Сега следа внимателно какво се случва с забраните покрай използването на телефон, но това е съвременния най-бърз начин да получим информация и е много специфичен. Нали, в Google може да няма точно статия, която отговаря на нашия въпрос, но тези ботове са захранени с толкова много файлове, че могат да ни отговорят много специфично на специфичен въпрос. И това е
страхотен инструмент, който ако можем да използваме по правилния начин, така че да ни помогне да разберем нещо, а не просто да ни свърши някаква работа и ние да си нямаме никаква идея какво е свършил. Нали, преписали са една задача по математика, направил им някаква програма, ама те не знаят въобще какво се случва вътре. Тогава нали, няма никаква полза от целия процес. Ако те могат да го направят, и друг човек може да си го направи. Нали? Идеята е да бъдем все пак мислещи хора, ние да сме в контрол. Идеята на тези приложения винаги е била да бъдат асистент на човека, а не да заменят човека. Все още не са дженерик и може би се надяваме и да не станат дженерик много скоро. Не можем да си представим какво ще е тогава, но тяхта идея е да помагат. Така че нека да се научим как да го използваме като средство, като една страхотна енциклопедия, една страхотна книга, която ни дава точно съдържание, което ни трябва, за да разберем дадена задача или каквото и да е. Добре, и сега тук не мога да не те попитам. Ако до едно време аз никога не я забравя, че тук по математика ме тормозиш, понеже бях учителско дете, с едни геометрични задачи, които бяха за допълнително построение. Тоест, за да намериш решението, трябва да направиш допълнително построение, което аз си блъсках главата. Тогава реших, че математиката не е моето нещо, си блъсках главата по цял ден, за да измисля. Тогава няма как да намериш решението. Няма. Готовото. Нали? Може, виж как не съм се сетила, не съм била достатъчно креативна да потърся някой математик по-горен клас и да ми помогне да реша задачата, но аз си блъсках главата, за да намеря. Сега може да намериш решението. Аз виждам, съжалявам, че съм крайна, виждам как ще ги научиш те да използват тези инструменти като инструмент, без да заместват мисловната им дейност, т.е. те да мислят, да решават проблеми и да вникват и действително да проверяват дали разбират нещо. Ще създаваш такива ситуации да провериш дали има разбиране. Точно. Това ми е любимата тема, знаеш. Говорили сме си за програмистите, с готовите решения, с готовия код, който те не разбират, не вникват в него. Говорих и водих един спор с един преподавател от университет и казаха, ама те го използват и те имат илюзията, че разбират, обаче те не разбират. Не е така, те им помага. И накрая ми сподели тази преподавателка, знаеш, те на изпит бяха го решили с ChatGPT. Аз като ги извиках, те не могат да ми кажат две изречения и се ядосах. Как ти ще го постигнеш? Първо, как ще им обясниш да не заместват мисловните операции, т.е. и това развиване на умения за решаване на проблеми, което е в математиката или не само, и как ще го провериш? Тоест, какво смяташ да направиш? Практика, но как се проверява един човек, когато е излезнал дъската? Първото, което е, те се чувстват спокойни, когато имат достъп до него. Те не знаят нещо, но там има информацията, която им трябва. Това им дава спокойствие. Говорихме за това, че те трябва да вярват, че могат да се справят с задачата. Ако те видят, че са обречени на провал, няма въобще да се опитат. И аз ги губя. Така че ако това средство на тях им дава увереност, хубаво, използвайте това средство. Стигат до някакво решение. Много често като видят решението, после могат да се откажат, да си кажат, това сега, той тук е изписан и 200 формули, нищо не разбирам. Добре, хубаво. Тук трябва малко практика. Хем те да свикнат с въпросите, как да му ги дефинират така, че да им помага. Аз трябва няколко пъти просто след като те са го използвали както могат и ги изкарам на дъската и им покажа защо те не разбират това, което са написали, те да имат тук малко процес на сега съм тук и той ми зададе тези въпроси. Те ще видят и какво е изпитването. После могат едва ли не да си дооправят начина, по който работя с него, така че да покрия моето изпитване, пък аз ще адаптирам изпитването и накрая на годината може би ще сме стигнали до един момент те вече чрез доста часове практика да са видели как да го питат с разбиране. Няма да стане от първия път. Добре. Какво искаш да постигнеш в работата си като учител? Искам да подпомогна да има повече мислещи хора, повече хора, които не се отказват от мечтите си просто защото са трудни за постигане. Напротив, да знаят, че преследването едва ли не на мечтата и доближаването до нея, цялото това нещо си е да се чувстваш жив, не е самото постигане. Така че, когато имаш някаква цел и ти почнеш да си казваш, няма да го правя, защото не съм достатъчно добър, видях кой си по-умен от мен и той се провали. И после какво ограничаваме се и ще работим примерно в била цял живот, защото там няма да се провалим и просто ще си минават дните. Искам да ги мотивирам да си преследват мечтите
и да видят, че имат потенциал. Всичките са кой по-мързлив, кой по-немързлив, но прекрасни, здрави, умни младежи. Добре, като седнем след една година, отново да проведем разговор, да ни разкажеш как се развива тази една година в новата ти роля, какво би искал тогава да споделиш за преживяването си? Бих искал да се похваля, че няколко хора от 12-те класове са звъннали един телефон и са дошли и са казали: господине, както ни казахте нещата, сега в университета наистина се чувстваме малко по-подготвени, виждаме и другите колеги как се лутат, но някои от съветите много са ни били полезни и наистина да видя в тях малко така, не е хъс, не е спортен хъс, аз трябва да изям всичките, не, просто желанието да се надграждат, да го няма тези, да махнем колкото се може повече от бариерите, които сами си слагаме. Това искам да видя от тях. А пък за учениците, които не са 12 клас, искам да видя как до година вече минали веднъж през колелото, са готови за още и вече наистина искат знанията, които са усвоили, да речем, че точно в края на годината са научили как да използват чат-бота по-добре, вече да видят, като са на друг левел, как ще върви учебната година, следващата. Добре, към този момент какви са ти очакванията? Виждаш ли се дългосрочно в училище или по-скоро за няколко години? Докато се чувствам по този начин, няма как да не се виждам дългосрочно. Така че не отделям твърде много време да мисля какво би се объркал. По-скоро, когато получавам някакви такива тип сигнали, тук обърни внимание, винаги гледам да обръщам. Много не обичам да неглижирам ситуации, които искрено не са ми допаднали и ако ще, много пъти съм упрекван, че аз премислям твърде много нещата. Така е. Предпочитам да седа над една ситуация, накрая да видя, че е фалшива тревога, отколкото да неглижирам и после да ми изяде главата. Ти няколко пъти спомена, аз не те попитах, но пък сега ще те попитам. Може би няма да ти хареса този въпрос. От трудните, каза начина, по който се чувствам в момента. По какъв начин се чувстваш? Можеш ли да кажеш някой? Да, чувствам се с така, отивам с искрено желание на работа, искам много често отивам и с стратегия премислена, чакал съм цяла седмица да тествам с конкретния клас, дали това, което съм наблюдавал от предния път, сега решението, което съм измислил, пак говорим за нея пъзели, които съм сглавил като малък, дали решението, което съм си подготвил сега практически ще бъде издържано. Така че има интерес от това. И другото, което е пък, когато с клас, с който да речем съм си поустановил повече процеса и с тях наистина работи първоначалната ми идея, там пък просто се наслаждавам на процеса. Той като работи, има обмен, те искат да научат, аз искам да дам, има активност, то е един кеф. Това е като двама човека да искат да играят някакъв спорт и да го играят. Добре, Яни, когато разказваме кариерни истории, сега преди финала на разговора ни даваме през едни блиц въпроси, които са свързани с това как човек да стане конкретното нещо. Т.е. ако това, което е разказал човека като професия, като роля, го е усетил като нещо твое. Но аз предпочитам да минем през тези блиц въпроси след една година, когато отново направим разговора, защото вярвам, че тогава ще има много повече съдържание и стойност и опит, който ти вече можеш да споделиш, който е реален опит. Но въпреки това ще ти задам два въпроса. Според тебе какви умения са необходими, за да един човек да стане учител и кои са стъпките? Т.е. ако някой човек се замисля в момента и иска да бъде учител, какво е необходимо да знае, да притежава като квалификация или да има необходимост, за да стане учител в случая говорим в държавно училище. Гимназия. Да, това малко свежда въпрос до нещо по-конкретно. Значи за гимназия, например, ако иска да стане, значи трябва да иска да работи с младежите, да се чувства добре в компанията на хора в тази възраст с техния начин на мислене. Отделно да приеме нивото спрямо, защото отново има профилирана, непрофилирана гимназия, да се приеме нивото и да не се съдят те за нивото, което имат, а да се работи от там, където са и да се
гони, нали, да се ходи нагоре. И искрено щастие да се изпитва при предаването на материал. Защото човек, който не обича тази работа, много бързо може да бъде психически смазан от нея. Защото ежедневно има класове от нали, 20 няколко хора, които ти слагат някакво напрежение. Почти никъде другаде няма да го има толкова много хора да ти слагат напрежение върху главата ежедневно и ако ти с това напрежение не живееш добре, по-добре да се откажеш. Да, аз сега с риск да те депресирам. Има различни статистики. 48 години средна възраст на учителя в България. Огромно текучество на млади учители. Според теб, какви са причините сега, преди все още да си се потопил в дебрите на образователната ни система? Какви са причините младите учители да не издържат? Едното ти го каза, да имат това търпението и тази нагласта. Според теб, какви са другите причини да не издържат и да напускат? Според мен отново го има, няколко хора стават учители, понеже смятат, че е лесно. Нали, липсва им ученическия живот и така, обаче си е доста отговорна работа. Така че ако самата представа, влизайки в университета, си остане след това те 2 години изкарали в университета или вече 4, нали, твърде много са посветили, така че им е трудно вече да предприемат друг ход и се озвават в такава ситуация, то пък после не издържат психически, нали, ясна историята. Другото, което естествено трябва да се отбележи е финансовия аспект и цялостното мнение на обществото за учителите. Поради някаква причина от една от най-уважаваните професии преди време се е превърнала от една от трябва да си траем, че сме учители. Аз даже си спомням на едно парти, аз си казах нека да ми направят тениска Даскал Йорданов и те стига да ще има снимки. Едва ли не, ако си качиме снимки и на мен отзад пише Даскал Йорданов, е срам. Да, за жалост авторитета и на учителя много падна през годините и вярвам, че за това сме отговорни всички ние. И тук има много проблеми, но аз смятам, че всички ние като общество хвърляме вината в образователна система, в учители, в родители хвърляме вината, а пък всички тези звена трябва да работят заедно и да си сътрудничат и да си помагат, защото отговорността не е в един човек, отговорността е в абсолютно всички, но абсолютно съм съгласна. Не е лесно да си учител, затова и казах, че е призвание за мен, защото със сигурност не е лесно и ако ценността ти е... Просто ставаш учител. Тук исках да те попитам нещо. Един учител трябва ли да знае всичко? Аз съм много далеч от това да знам всичко. Започвайки годината, аз дори бях получил въпрос: знаеш ли какъв е материала за класовете, които ще го преподаваш? И аз казах не. Нали, помня горе-долу какво съм учил в училище, не знам как се е променила програмата, не знам как върви по съдържание и какво от това. Може ли да се предадат знанията? Един учител може ли да седне вечерта, да прегледа, може и 2-3 урока напред, да разбере, за да се подготви за другия ден? В живота подготвени ли сме за всички ситуации? Аз като програмист всеки ден съм използвал нали, източници да видя някой синтакс или да видя някакво решение. Защо като преподавател да е различно? Да, и учителя учи. Учителя учи. И то постоянно. И то това е най-хубавото нещо. На това да бъдеш учител. Но го знаем ние. И някои хора, които това е едната мотивация да бъдат преподаватели. Добре, не каза какво образование си изисква. Всеки ли може да стане учител? Има ли необходимост някакво образование? Да, необходимост. Доколкото знам, бакалавърска степен е необходима, в която да пише, че завършения профил включва предмета, който ще се преподава. В моята ситуация аз нямам изкарана педагогика, но ще карам педагогика тази година. От декември месец мисля, че се започва. Така че имам право, докато уча, след вече изкараната бакалавърска степен, да упражнявам професията. Да, а педагогиката трябва да е бакалавърска, магистърска или някаква специализация? Тя мисля, че се води специализация. Но ще изложа. Със сигурност не е бакалавърска, но ако я има в бакалавърската степен, тогава не се изисква допълнителна специализация. Добре, Яни, към финала на този разговор имам няколко въпроса вече към теб, които така силно ми вълнуват. Какво според теб е призванието за теб?
какво е и дали си открил своето и какво е то? Човек открива своето, после живее известно време в него, след това се повтаря цикъла. Така че сигурен съм, че в един момент колелото ще се е завъртяло доста добре. Аз съм си дефинирал добре как да работя и само ще правя някакви леки промени спрямо различните класове и тогава тази страст към да измисля подхода към учениците вече няма да има, но ще дойде нещо ново. Така че Тоест вярваш, че призванието не е едно нещо, а са различни неща. Да, и е циклично. Аз даже някои неща ги обяснявам на приятели, че имам чувство, че са се случили в минал живот. Те са се случили в сегашния, но в минал етап. Защото какви сме били до 7 годишна възраст, после в гимназия, после университет и след университет, аз мога да го усетя като различни животи. Мислил съм и съм разсъждавал съм по коренно различен начин. Така че, как може да кажем, след 5 години време аз ще разсъждавам по друг начин, но целите ще са ми същите. Но не знам защо за хората това е стрес. Не трябва да търсим едно нещо, просто трябва да се вслушаме в нас и постоянно постигаме някакви цели и след това се отключва място за нови. Така Добре, че... Тоест е път, процес. Път е. Процес. Добре, какво за теб е успеха? Успеха е нещо, което води до щастие. Ако един човек, следвайки някакви стъпки, например, може да стане шампион на Ролан Гарос. Знам, че ти много обичаш да даваш примери с тениса и аз съм голям фен. Печели Ролан Гарос, печели Уимбълдън, но това не го прави само за да покаже на баща си, че може. Той в този момент не се чувства щастлив и къде е истинския успех? Истинския успех е когато преследваш цели и имаш свободата ти да правиш нещата, които те удовлетворяват. Естествено, хубаво е да се съобразиш с хората около теб, но не да си им подвластен. Искаш решенията, които правиш да ги уважаваш, не примерно, аз избрах да стана учител, така че нека баща ми да ми праща по 5000 лева на месец, за да си живея нормално. Не по този начин. Ако изберем да станем, ето в моят случай, да стана съм преподавател, пак трябва да мога да си разчитам на себе си, да си гоня щастието, без да засягам по някакъв негативен начин близките си хора. Тоест искаш да кажеш, че успеха е чувство и то е чувство на щастие, което се чувства, а не резултат и постижение. Точно така, и една свобода ние да можем понеделника да си го направим готина, не от понеделник до петък да си блъскаме главата, колко ни е гаден живота. Събота пием и в неделя се подготвяме за понеделник. Един мой друг любим гост казваше, ако в понеделник сутринта си кажем, пак е понеделник, значи е време да се сменим работата. Време е да се сменим работата. Или да помислим за промяна. Добре, най-добрият и най-лошият съвет, който си получавал? Естествено са много. И отново, за различните етапи, различно нещо ми е трябвало да чуя. Първите, които ти идват интуитивно. Най-добрият съвет, излиза ми много, наистина, беше един приятел, когато бях си така в леко състояние на несигурност, малко по-така премислящо, но вече няколко дни да речем мини житейска криза. И точно там изходи това за щастието, което казах и че постоянно просто трябва да правим неща, които ни водят към щастието. Той каза, ето виж го, бяхме аз, той и кучето му и вика, виж го кучето. Той, понеже кучето не му се влияе, медии, всякаква информация и манипулации, то си е първично и си показва, то иска да си е щастливо, иска да си се нахрани, иска да си пие вода, иска да се забавлява. Вика, ние с какво сме по-различни? И аз си казах, да, така е. Единственото, което сме по-различни е, че си казваме, не, аз трябва да изкарвам еди колко си пари. Някакъв етикет за пред обществото, аз трябва да хода с костюм на работа и трябва да работя в офис, и почват тези неща да ни съсипват. Така че най-добрият съвет може би е вслушай си себе си, природата си и прави това, което обичаш. А пък най-лошия може би идва от родителската част, където е търси си сигурна работа. Какво е сигурно? Сигурни са ми парите, а щастието ми сигурно ли? И психическото ми здраве сигурно ли ми е, работейки работа, която не харесвам. Така че сигурното
накрая излиза най-насигурно. Да. Добре, какво би казал на някой, който в момента е в комфортна професия, роля, обаче мечтае за нещо друго? Тайно. Да помисли как да направи преминаването по най-добрия начин. Понякога ще е да си намали работното време, друг път ще е да работи нощем, защото има не всеки е от София и да си има апартамент. Това може би също влиза в финансовия спектър. Нали? Аз не плащам за наем. Не плащам високи сметки за парно и така нататък. Живея в сравнително малък апартамент, така че разходите ми са много намалени. Един човек, който не може да си позволи да направи този ход, той ще трябва да го направи малко по-плавно. Повече спестявания, може би известно време да работи на 4 часа, ако е бил в IT сферата, да остане там, нали, още известно време. Но от момента, в който получи тази идея, да я види дали след месец, 2-3 още е толкова силна, засилва ли се. Ако някакви действия трябва да се предприемат. Добре, много хубава препоръка и много хубав съвет, т.е. да помисли начин как да се учи или да я планира във времето, когато това ще е възможно. Аз не знам дали съм споделяла, тук ще го споделя. А пък и за хората, които за първи път гледат, аз съм завършила българска филология. Най-щастливия ми период след това в кариерното ми ориентиране лично на мен. Тогава ми светнаха очите. Един въпрос, който е задължителен, кога се чувствам най-щастлив и най-удовлетворен, е когато ми беше стажа в училище в горен курс. Български език и литература. По български език бях в начален курс, по литература в горен курс. И тогава истината е, че аз имах предложение, в което искам гимназия да започна елитна в София. Аз бях толкова щастлива, майка ми е учителка, обадих и се. Тя се разрева по телефона. Обикновено една част от родителите не искат децата им да следват техния път, защото знаят какво им предстои. Да. Тогава се обадих на брат ми, който винаги ми е съветвал. И му казах, ще ставам учителка и бях много щастлива. В която гимназия си избера в София. И той каза, и какво? И като станеш учителка, как ще живееш? Тъй като това, което ти казваш, аз не съм от София. Стара Загора, бях тогава на квартира. И аз казвам, да, ще имам уважавана професия. Виж, тогава моята обърканост. Аз и тогава съм обожавала да преподавам. И тогава съм обожавала да обучавам. И тогава съм обожавала хората и учениците. Обаче, ето как то е нещото, обаче ти имаш грешен шаблон и си казвам, ще имам уважавана професия, защото аз имах период в живота си, в който се срамувах това, което работя, тъй като работих от много малка, защото не отговаря на това, което аз трябва да съм. Да. И той каза, ще имаш уважавана професия, но няма да имаш 2 лева в джоба. Истината беше такава, защо го споделям? Защото пак е избор в живота и хората, които слушат, искам да си вземат от него. Аз тогава избрах 480 лева беше стартовата заплата, това е 2012 година. И аз наистина не можех да си позволя в онзи момент. Но можех да си позволя. Защото хората често си казват, има ситуация, в която ти не можеш да си го позволиш. Не можеш да си го позволиш. Имах колеги, които станаха учители. Станаха учители и работиха на втора работа като бармани и други, обаче искаха да бъдат учители и го направиха. Аз обаче не направих тази жертва. Защо? Защото си казах, че не мога. Имах ли избор? Имах избор. След това малко се вдигнаха заплатите на учителите. Те не винаги са били за втора работа, но когато искаш нещо, ти намираш начин да го случиш. Просто не е било моето време тогава, но след време, когато човек е готов, винаги се връща към този момент. Така че и аз го споделям за избора, който съм направила към онзи момент. Но никога не е късно и аз вярвам, че всяко нещо се случва тогава, когато сме готови. В началото те попитах какъв си искал да станеш, когато пораснеш. Сега въпросът е свързан с името на подкаста и то е кой искаш да станеш или какъв човек искаш да станеш и как пътя ти, целият ти път ще те доведе до там. Мога да кажа, че след като съм си отговорил на въпроса кой искам да стана, съм започнал и това е може би най-смелия ход или най-явният ход в тази посока. Искам да бъда себе си. Т.е. аз да решавам какво ще се случи в понеделник, какво ще се случи във вторник, да е избор. Имам свобода по време на работа си като учител, имам свобода извън работата си като учител, работя си по свои проекти и наистина искам да правя нещата, които искрено ме вълнуват, палят и така. Защото си поел отговорност. Със свободата идва и отговорността.
но си поел отговорност за живота си и ти взимаш решения. Да. Яни, благодаря ти за този разговор. Безкрайно се радвам и знаеш, че от цялото си сърце в мое лице имаш огромна подкрепа за това да следваш. Дали формата ще ти бъде учител в гимназия и в точно тази гимназия, не знам. Вярвам, че предстои да разберем, но адмирации за избора и за решението ти. Аз сигурно съм, може би, един от хората, които най-много се гордеят с теб. Пожелавам ти наистина сили и търпение. Да се справиш, вярвам, че учениците ще те обожават заради това, което си. И ще се видим след, може би, година. Благодарим ви, че бяхте с нас. Това беше епизод на подкаста "Кой искам да стана, когато порасна". Ще продължим да следим историята на Яни. Ще оставя негови контакти, защото той обожава да бъде ментор, да менторира и да предава знания и опита. Вярвам, че може да ви бъде много полезен по няколко теми, така че и ако се свържете с него, той с огромно удоволствие ще ви отговори. Благодаря ви. Може да подкрепите подкаста, идеята на подкаста, която седи отзад, като се абонирате за канала, споделете съдържанието, коментирате, а също така и финансово може да ни подкрепите в Patreon. Благодаря на всеки един от вас, който се абонира и споделя. До следващия път. Аз съм Надежда Маринова.